Здравейте, приятели, аз съм Дани, Дейвид и Зигледек, които ме знаят. И днес ще ви направя колекцията ми за пакове. Малко в една такава тарелка му. Пак върши удобна работа, за да могат, когато си играш в някакъв другаде, просто я хващаш под ръка. И нека да преминем към съществената част. Ще започна с този безцветен лак, топ лак на Rhapsody, който е номер 300. Следващия е на Golden Rose, който е номер... Не пише кой е номер, но е Fantastic Color. Следващия е на Colorama, номер 4, Strong Mint. Следващия е на Format, който е номер 397, закупен от магазин DM. Не мога точно да го казвам, който си спомня, ще ви кажа къде. И ако го търсите, ще го намерите в техните магазини. Този Rose Color, следващия на Golden Rose Fashion Color, номер 16. Следващия е закупен от хранителен магазин за нас и е матовия на Golden Rose номер 1. Следващия на Golden Rose, обаче той свърши, почти мислих да я запази, точно така се случи, че я запазих и сложих друг лак вътре, който е всички малко, сега може да не се види. Следващия е от магазин Panda HD, номера му е 26. Тук няма такива Peach Color, Fashion Color, тук е просто номера. Следващия е Nurser 4, който е без марка, беше без марка, когато взех, беше 15 сигурно. И пак беше закупен от магазина. Следващия на Golden Rose Fashion Color номер 14, пак в магазина. В нашия магазин продават лакове. Следващия е на Common Nail Lacquer 427 номер. Следващия също е преливан с този. Те бяха 3. Всъщност той беше един голям от същата марка този, го приляхме и ми стане трябваше на 3 места. И този също вътре има такъв. Този е на Colorama, но си спомням какво се беше обаче. Пак има. Този без име и без номер. Така че дори да има номер, не знам на коя марка е. Следващия е на Golden Rose Rich Color, закупен от Mall Galleria. Класки или там, какво се нарича. 67 номер. Много е хубав. Ще е много топъл. Следващия пак е закупен там. Номер 360. Nile Lacquer. То е също, обаче малко по-тъмно. Следващото е на Golden Rose Fantastic Color, номер 117. Следващия е на Colorama, номер 4. Този не е преливан. Следващия е предпоследния на Golden Rose Fantastic Color. Той е 154 номер и не беше много ценен, докато не взе да се отстоява. И все още го ползвам, но по-рядко, когато имам нещо друго да рисувам на ногтите ми с мила. И последния на Колон, Nylocker, който е номер 417, звездички. И той е на свършване.
Да, това бяха всички лакове, които видяхте и те са мои. Вкъщи има още много лакове, които стаята има, но сега докато обиколя цялата стая ще се мине сигурно половин час, защото не се да. В една стая има сигурно поне по 4 лака от мен, защото аз се учавам абсолютно всяка стая. През туалетните, разбира се. И да, това беше като цяло клипчето за лаковете. Коментирайте по-долу какво да бъде следващото клипче, защото нямам никакви идеи. Питам ви, предизвикателство нещо, никой не ме отговаря. Питам за предизвикателство, не те са те едни и същи, които съм ги правила. От Лети Сол съм получила прищи на ръката. Ако се виждам. Няма да правя нищо с пръстите си, защото извиня се като, дарих го. Да. Инцидент се случи. Да, това беше клипчето, което трябваше да запиша още преди. Следващото може да е room tour, когато няма никой вкъщи, сама да го направя, защото ще има някой в детската, който да ми пречи. Имам по-голямо пакто 15 годишен, който ще ми пречи. Да, аз дори започнах да снимам клипче за лаковете, обаче той вика защо се говориш сама. Които всъщност е доста смешно. Да, и ако ви хареса това клипче, може да дадете палеца нагоре и да се абонирате за мен. Това беше клипчето. Чао!